Отивам за него, са първите поражове. На първото Римери, между Уърци и Север, на третото са още... Трети, чакай ли се спаряха? Ко, много е. Хошмаркет. Мирус от Кастер. Напомням, че преди на вас се изпълнява тухти пъти. Старше спасяване. На вратаря на... Тимо, гледай си гърба, Тимо! Тимо, ще избяга, да знаеш! Thank you.
Ja,
Васил Кастро. Преминаваме към мача на Берен 1 и този на Берен 2, за да видим какво става там. Последно, ви викам да се запишете за тобото на Пеленок, когато е тегли. Виждате момичите на Пеленок и ги атакувате. Значи нищо не съм изпуснал. Един на един на Пеленок. Това е Терен 2, ако трябва да го допълня, защото там ми струва, че Олец Бургас води на седина и ура, който ще върхуме. Тук мача на Терен 1 ми ише и поменица на Бургас. Ачо, как си ачо? Благодаря се, здраве на доски. Ачет! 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 Ачет!
ustrojone freshmaty mają. Lubimy i to jest... Вы
Пошли по никога в записването за Торго, ето за малко е тъгин, като върваме за четвърт финал на Бавари. Галчев Тинев изпълнява първо за отбора на Лерс. Бейте кяфто! Кяфто, вежди! От Тинев и Маско. От Тинев и... Първо да сме точно. Едно време не са да се. Давай, давай, давай!
Morata, Rusu Castro, Gomen, Geroni.